никога не се е задоволявала с удобната роля на глуха опозиция, а се е стремила да предлага работещи и полезни решения. В много случаи, когато трябваше да се огласят и спрат верни за софиянци решения, си партнирахме и търсихме динамични мнозинства сред останалите политически сили в Столичния общински съвет. Трябва да отбележим, че при това партниране последователно сме се стремили да не допускаме никакви идеологически компромиси от наша страна. Това се видя ясно при решенията на Столичния общински съвет, отнасящи се до преименуване на улици, площади, училища, както и окачването на украинското знаме на фасадата на Столична община и постоянните опити за премахване на паметника на съветската армия. Началото на следващия политически сезон в Столичния общински съвет ще съвпадне с горещата фаза на кампанията за предсрочните парламентарни избори. Това определя и посланията, които нашите кандидати ще отправят в съвечание. Тях трябва да намерят място възможни варианти за намесата и помощ от страна на държавата за осигуряване на нормалната дейност на Топлофикация София, както и функционирането на общинския транспорт. На дневен ред са и въпросите, свързани с създаването на условия за работа на общинското здравеопазване и особено столичното здравеопазване при очакваната нова COVID вълна. Уважаеми делегати, при национални избори е важно формулирането и разпределението на отговорностите на националното партийно ръководство и местните структури. Това е възможност за успешно провеждане на кампанията, а след това и лоялна оценка на структурите и кадрите в партията. От изключителна важност в предстоящата кампания ще бъде взаимодействието на групата общински съветници и кандидатите за народни представители. Този процес е гаранция за свързаност и приемственост, който ще доведе до по-добър резултат на БСП столица. Давам си сметка, че битката в София, където се разпределят най-голям брой мандати, ще бъде сериозна. Тук и десницата е най-силна. По традиция в 25-ти мир се води лидерска битка между основните политически сили. Това предполага председателят на БСП наред националната кампания да положи усилия в този избирателен район. Водачите на листите в трите столични мира са локомотивите на кампанията и присъствието им на терен е важно за мобилизацията на партийния и изборен актив. Очаквам кандидатите на коалиционните партньори и гражданските квоти, особено тези, които ще бъдат челото на листите, да проявят отговорност и с работата си да допринесат за по-добър резултат на партията. Само единствено, ако постигнем пълна мобилизация и синхрон в работата на всички за нашия изборния процес, тогава може да видим резултат, който ни удовлетворява и ни прияте като най-голямата организация на БСП. Това ще ни даде самочувствие и сила да атакуваме местната власт в София до година и да сме част от новото управление на града. Последните две служебни правителства през миналата година организираха двата най-честни избора от последното десетилетие в България. Не е случайно, че именно тези избори ГЕРБ претърпяха две поредни поражения. За първи път за времената ни история над 100 000 гласа не бяха купени, а търговията с гласове беше значително ограничена. Убеден съм, че усилията в това направление трябва да продължат както от страна на органите на държавната власт, така и от нашия изборен актив. Координацията и взаимодействието по линия на националния предизборен щаб, градски и районните щабове, работата на целия актив от членове и симпатизанти е предпоставка за успеха на поставените задачи. Това ви желая. Единение за успеха на предстоящите избори, скъпи мои другари и другари. Благодаря ви, че